Здравей и добре дошла в следващия урок от Филмарка. Днес започваме с първата сцена от филма ти, а именно сутрешната рутина. Сутрешната рутина не е нещо магическо и не е задължително да ставаш всяка сутрин в 5, да си правиш леден душ, да пиеш смути, да медитираш по 50 минути. Това със сигурност не е реално за много голяма част от хората. Истината е, че сутрешната рутина трябва да е много проста, изпълнима и съобразена с теб и твоите лични нужди. Също и с това колко време имаш и дали изобщо обичаш да ставаш рано или искаш да ставаш по-късно. Причината сутрешната рутина да е толкова важна е, че сутрин е доказано, че мозъкът е най-възприемчив. Това, което му дадеш в първите от 30 до 60 минути след като станеш, това задава тона много често на целия ден. Сега ще ви споделя моята сутрешна рутина, която изпълнявам вече повече от 2 години. С годините смених много неща в нея, премахнах едни, замених други и сега вече съм сигурна, че открих перфектната комбинация от елементи, с които започвам един ползотворен ден. Ще ви обясня за всеки един елемент от сутрешната рутина, защо е важен. Знам със сигурност, че работи за мен перфектно и за 90% от хората, на които съм я препоръчала, защото е много практична, лесно изпълнима и със сигурност е приятна. Всеки един елемент от сутрешната рутина, разбира се, ще има и видео, в което може да видите как се изпълнява точно. Сега просто ще ви дам кратко обяснение. Моята сутрешна рутина включва точно 4 основни елемента. Грижа за външния вид, грижа за тялото, грижа за нервната система и грижа за менталното състояние. И всичко това е за не повече от 15 минути на елемент. Първо правя масаж с гуаша на лицето си или с пръсти, няма значение. Това е за външния вид. Второ, за нервната система правя медитация. Трето, за тялото правя разтягане. И четвърто, за менталното състояние аз правя практика с утвърждения. Масажа на лице с гуаша е за свеж вид, за лимфната система, която изкарва токсините от тялото, да не си подпухнала и да си готова за деня. Също и за бръчки. Медитацията се прави, за да не почнеш деня още от началото в режим бий се или бягай, а напротив, да си по-фокусиран и по-спокоен, за да можеш да изпълняваш задачите си по-качествено. Практиката с утвърждения са точно моментът, в който ти избираш как ще говориш на себе си през деня, какъв ще е вътрешният ти диалог, което помага адски много за задачите през деня. Целта е да не оставиш мозъка автоматично да го прави, а съзнателно ти да го промениш това нещо. Четвъртото е разтягане. Избрала съм го, защото да не е тежка тренировка сутрин или някакво подскачане или нещо такова, което за мен лично някакси не е релевантно да станеш сутрин и веднага да скачаш, но пък е хубаво да раздвижеш тялото, да го събудиш, да му дадеш сигнал, че денят започва, защото когато спим така или иначе, по някакъв път се сващаме, мускулите стоят на едно място. Сутринта е много приятно точно това разтягане да направиш. И тези 4 елемента са напълно достатъчни да отгрижиш себе си от всякъде. Много е важно да знаеш, че сутрешната рутина не е задължително да е еднаква за всички. Ако не си човек, който обича да става рано, не си длъжна. Можеш да направиш същата рутина, дори да станеш в 9-10 часа сутринта. Всичко зависи от теб. Просто е важно да го имаш това обгрижване и спокойствие сутрин, за да може да влезнеш в деня по-фокусирана. Може на пръв поглед да звучи като просто е така нищо, но с времето, с натрупването, когато изградиш тази рутина, ти ставаш съответно по-дисциплиниран и съответно сбъдваш по-лесно целите си. Всичко, което правим тук в Филмарка, има за цел да изградим дългосрочни резултати, а не просто е така за деня нещо да направим. После пак да сме си същите. Затова пак казвам, че на пръв поглед всички тези неща, които правихме до сега, могат да изглеждат незначителни, но когато тези компоненти се съберат и се изпълняват постоянно, тогава резултатите идват и дори идват по-бързо, отколкото можете да си представите. Задачата за деня е следната. Първо, искам да си опишеш каква е твоята сутрешна рутина. Искам да си запишеш: ставам, правя закуска, правя си кафе, пуша цигара, еди какво си. И срещу всяко нещо да напишеш това: прави ли те щастлива, добре ли е за теб, за твоето здраве, ментално и физическо. И искам наистина да бъдеш много честна със себе си. Второто нещо е, искам да пробваш поне един от елементите, които ти предложих от моята сутрешна рутина. Първата седмица пробвай един, втората седмица пробвай два, третата седмица 3 и четвъртата 4. И така, докато не ги съчетаеш. Не бързай всичко наведнъж да правиш, ако до сега никога не си ги правил, защото наистина може да ти стане прекалено много. Така че действай смело, но всъщност и умерено.